Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Не мога да повярвам, че отново го казвам това изречение, но в днешното видео, както сте разбрали от заглавието и от thumbnail, реших да покажа да направя малко по-дълго обстойно видео, в което показвам новите си придобивки. Някои съм ги показвала в TikTok. Последвайте ме, ако все още не сте там, качвам почти всеки ден. Продължавайте да гледате и не знам защо се променя така светлината. Ще се опитам да я оправя. Ще започна първо с DM Haul. Бях качила видео в TikTok с DM Mini Haul. Започваме с ето тези Jiva Cotton Pads. Тези са 130 бройки. Пробвала съм тези тампони за лице и преди. Много съм доволна, защото са доста по-меки. Следващият продукт е Бочко и техният защитен спрей за тяло. Все още не съм го пробвала, но съм чувала страхотни мнения. Ако сте го пробвали случайно, кажете. Все пак е лято. Исках да пробвам този продукт от доста време. Следващият продукт е Балея и тяхната Purity Razor самобръсначка, която е за многократна употреба. Ето така изглежда. Показвам ето тук част от видеото. В момента не е в мен. Вече я пробвах един или два пъти. Все още не мога да кажа честно мнение, защото хем ми харесва, хем не ми харесва. И последното нещо за сега е този Garnier Vitamin C Brightening Serum с витамин С. Така изглежда. Това е с нова формула, нова опаковка, доколкото знам. И от няколко дни започнах да го използвам доста по-често. Продължаваме нататък с Douglas Mini Haul. Реших най-сетне да си взема Sol de Janeiro 48. Първите няколко пъти, като го помирисах този аромат, се сетих за Thank You Next. Парфюмът на Ariana Grande вече доста ми допада и ми харесва. Доста свеж аромат. Ако все още в сайта на Douglas има намаления, възползвайте се. Това не е реклама. Продължаваме нататък с Elsie Waikiki и Pepco. Съм махнала все още етикетът, но това е от Pepco. Ако се сещате, през може би 2012-2015 тези бяха супер популярни. Реално си взех това за слушалки. Когато пътувам, особено сега през летният сезон, смятам, че е много готино, че може да се закачи примерно за раница, до цяло дори за вашата чанта. И ето така изглежда. За 100 пъти по-удобно, примерно тук да си сложите слушалките, тук зарядното. От Elsie Waikiki си взех два колана и тези бяха даже на намаление. Единият е черен, другият е ето този, който е бял цвят и ми харесват, защото ще имам за всеки повод, ще стават за всичко. И второто нещо, което си взех от намаленията в Elsie Waikiki, беше тази пижама. Напомня ми много на тези пижами от Victoria's Secret. И това са късите панталонки. И ето тук има няколко копченца, които може да си ги закопчаете. Изглежда леко като риза, но не е точно. Имаме надпис My heart is full of love. Ще оставя ето тук някъде кадри, за да може да се види по-добре. И последното нещо, Jellycat Haul. Най-сетне след година чакане си взех Jellycat. Вече 100% сигурно сте видели другите видеа. Тук отново ще ги покажа, ако случайно искате още малко контент от тях, така че започваме с тази картичка. И отвътре пише Yay, congrats on your first Jellycats. Започваме с първата. И това е Bashful Unicorn в малкият размер. Честно казано, първоначално аз много очаквах да е малко по-голям. Е много мекичък и робчето му е леко криво. Отново е супер сладичко. И втората играчка. Това е Amusable Peanut и от толкова много време го искам, просто нямате си на идея. Това е стандартният размер. И в интерес на истината аз очаквах, винаги съм си мислела, че фъстъкът е супер мъничък, но честно казано е доста големичък. Ето ги и двечките. Вижте ги колко са сладки. И това всъщност, това са новите ми придобивки от последните няколко дни. И ще се видим, надявам се, скоро тук. Ще се видим следващият път. А за сега, чао!